Ако мислите, че предният наклон на таза ви съсипва гръбнака, трябва да забавите темпото, защото определянето му като причина за болки в гърба е прекалено опростяване. Предният наклон на таза не е диагноза. Това е просто ъгъл и този ъгъл се измерва между две костни ориентири – предно-горната илиачна кост отпред и задно-горната илиачна кост отзад. И ако не сте палпирали сами тези две точки, няма как да разберете дали имате преден наклон на таза или не. Някои хора естествено стоят в по-голям преден наклон на таза, докато други са малко по-неутрални и това се нарича структурна вариация. И освен ако не сте в екстремни граници, 10 или 15 градуса преден наклон на таза не е нищо притеснително и не притиска автоматично дисковете ви, нито причинява болки в гърба. Облегчаването на болката е свързано с толерантност към натоварване, контрол и капацитет, а не само с статични ъгли. И ако обвинявате стойката си за болките в гърба, коментирайте "стойка" под това видео и ще ви изпратя моята безплатна оценка.